Приемът за предоставяне на държавна помощ по схемата за застраховане на селскостопанска продукция ще започне на 23 март. Максималният размер на подпомагането, което може да получи един бенефициент, е до 65% от стойността на застрахователната премия. Целта на помощта е да се насърчат малките и средни предприятия и земеделски стопани, отглеждащи плодове, зеленчуци, етерично маслени култури и тютюн към застраховане на продукцията срещу неблагоприятно климатично събитие. Крайният срок за кандидатстване по схемата е до изчерпване на финансовия ресурс или до 31 август. Срокът за сключване на договори и изплащане на средствата е до 15 декември. Заявления ще се приемат в териториалните структури на Държавен фонд за земеделие.